Така, следващо конде, но вече от Дрезден. Това е от по-новата история на фирмата. Отново перфектно заточено. Но вижте как затваря. И двете острията са заточени, а не само както ние сме свикнали да точиме от тази част. Показвам. Разрез, каквито биха направили и най-добрите съвременни фирми. Още едно. Абсолютно същото с предходното. 23 см. Отново от Дрезден. Отново перфектно заточено. Разликата, че тук е връхчето е отчупено. Така съм го наследил. Само погледнете. Ето. Класиката.